Вие сте с петъчното ни предаване, всичко правим и не си играем. Това е нашия обект. И сега сме тук, за да ви покажем докъде сме я докарали. Ето, виждате нагледно до какво положение е изкаран обекта до граман с вътрешна изолация изпълнение на гипсова шпакловка. В момента има все още тук там е за изправяне и изравняване. Тази стена и тя почти е готова. Има тук там малки поправчици да се направят. Тази на майстора днес не му стигна шпакловката. На всичкото отгоре за Гергъв ден реши да работи. И нямаше откъде да се купи, за да доизкара ето тази част. Но след почивните дни, естествено, ще бъде завършена. Оп! Кумина предстои да бъде правен с изпълнение с декоративни камъни. Ето го, може да го видите целия отдолу догоре. Стеничката до него е готова. Кабели, кутийки, всичко е положено ново. Тавана. Смъкнато е старото покритие на тавана. Розетката е съборена. Предстои все още малко да се доизмажа където е била розетката. Корнизите, където са били. Почти са готови. Те първо се подготвя за полагане на изолация на тавана. Те първо предстои и поправка и ремонт пълен на вратата. Както и пода. Виждате в какво състояние. Това са ми краката. И всичко много естествено. Това е днес от нас. Довиждане до следващия петък.